да те видя пак. Софи Маринова мина триумфално по белгийските улици. Съвсем естествено дамата имаше и своя антураж – продуцент, гримьор и озвучител. Фолк дивата беше с ослепителен вечерен тоалет. И аз се притесних по улицата да хода така. Макар че съм свикнала в България, всички си ме знаят, могат да ме видят много лъскаво облечена и много обикновено облечена. Но тук са притеснителни, като ходим по улиците. Това се шегувам, че Крум, моя продуцентка така махмани подръчка, нали? Аз викам, нали, като някои младоженци сме. Софи Маринова имаше предстартова треска. Ще пее пред важни гости, като еврокомисария Вивиан Рединг и евродепутати. Естествено, че има разлика. Значи, по-така обикновената публика умее да се забавлява, по-отпуснати, танцуват, пеят, ръкопляскат, докато всичко тук е съвсем много по-тежка обстановката и не ги правят тези неща. Заведенията хвърлят и салфетки, тук май ще е по-спокойно. Тук да, определено ще е по-спокойно. Ромският славей извиси глас и границите паднаха. Дамата развълнува дори строгата на вид Вивиан Рединг, която като чу песента и любов без граници, каза, че ще стиска палци на нашенката на конкурса. Палци ще стиска и депутатката от ромски происход Ливия Ярока. Тя нашумя у нас след конфликт с вече по-умерения Димитър Стоянов. Имаше всякакви реакции, позитивни и негативни, когато разберат, че съм от ромски происход. Нали си спомняте нашия добър приятел Димитър Стоянов? Софи Маринова е известна, че без проблем гласа й може да достигне 5 октави. Не само гласовата техника развълнува публиката. В залата имаше и много българи, а някои от тях някъде в Брюксел не се срамуваха да кажат, че са роми. За да чуе Софи в Брюксел беше и Галя Стоянова, стажант в Европарламента с ромски корени, но с европейско мислене. Разказва, че като каже, че е завършила право, всички се очудват. Бих казала, че повечето хора се изненадват. Не са много хората, които го приемат за нормално. А какво е нормално според общо приетите правила? Предполагам да съм омъжена до сега и да имам деца. Галя също се снима, както многобройните и почитатели, с Софи Маринова. След като свърши еуфорията, нашата Софи призна, че Брюксел е любимия й град, но не търси тук любим мъж. Обичам дъжд, нали, и леко мрачно, защото само спиш и се храниш и нещо друго, нали? И това е много страхотно. Софи Маринова се закани, че освен с цял екип към Баку ще замине и със сина си Лоренцо. Той щял да й носи късмет. Гледайте на живота с една голяма широка усмивка и всичко се получава много приятно и много весело. За тази сутрин от Брюксел Елица Попова.